Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Вие отново сте с предаването Пресечна точка, а гост в него тази вечер ще е областния и общински лидер на политическата сила Атака, доктор Емил Лилов, на когото казвам добре дошли. Добър вечер и добре заварили. Вие ни гостувате за втори път в това предаване. Миналият път, мисля, че беше някъде около парламентарните избори. За доктор Лилов ще кажа, въпреки че е добре познат на всички ви, предполагам, но все пак ще припомня, че беше председател на Видинската общинска структура на СДС в едно вече малко не толкова близко минало и народен представител от Синята партия тогава, но я напусна по времето на правителството на Иван Костов. Бях изключен заради несъгласие с изключването на част от нашата парламентарна група, което за мен е нонсенс, тъй като... И на знакови фигури, спомням си тогава, да, от ръководството, националното ръководство, да, на СДС. Да, което не е нормално за особено мнение, нали, плурализъм, демокрацията е това. Всеки има право. Плюс това, че си гласувал за или против, това не значи, че... Така са смятали, така са решили, така са направили. Всъщност аз не съм напускал, а бяхме отстранени. И то се оказа в последствие, така консултирайки се с много от колегите, които в последствие смениха това ръководство, че не е имало такова решение, то просто е било казано. Но няма значение, това са минали времена, които за съжаление така донеска привкус на малък скандал тогава, но мисля, че хората преценяват... Са го оценили за тези 15 и повече години. Да, и техната тогава оценка е много по-правдива, отколкото сложените етикети. Да, тя е факт. След време доктор Лилов оглави Видинската организация на Атака и вече пети мандат е Видински общински съветник. И тъй като доктор Лилов на няколко последни местни избори е кандидат за кмет на Видин, а пък сега деца вика е кампанията пред същинската предизборна кампания за поредните местни избори през есента, октомври месец, 25-ти, предполагам, че ще бъдат. То в разговори с него ще разберем дали отново ще участва и как ще участва, дали ще се кандидатира на този местен вод. Преди това обаче ще ви припомня, че през последните няколко седмици предаването Пресечна точка ни гостуваха няколко от евентуалните кандидати за кмет на Видин. Както и на хора, от които зависи лидери на местни партийни структури, от които зависи кои ще бъдат следващите номинации за кмет на Видин. И ще започна от заместник областния управител на Видин и ръководител на общинската организация на ГЕРБ, господин Огнян Ценков, който е номиниран за кмет на Видин и се очаква централата на ГЕРБ да го утвърди. След това в студиото ни беше областният председател на България на гражданите Павел Паунов, който е номиниран пък от централното ръководство на партията за кмет на Видин. Сериозна заявка за участие на тези местни избори направи и съоснователят на медицински център Биомед, доктор Цветан Ценков, след което видинските лидери на Демократи за силна България и Съюза на демократичните сили, областният управител на Видин Момчил Станков и Геннадий Велков, заявиха, че реформаторският блок, към който пък е и партията на, припомням ви, Павел Паунов, ще имат един кандидат, но не все още е решено кой ще е той, ще научим малко по-късно. След няколко седмици, вероятно. Миналия четвъртък пък разговаряхме с собственичката на Драгажен флот Видин, видинската общинска съветничка Росица Кирова, която също даде да се разбере, че ще е един от сериозните играчи на местния вод във Видин за претендент за кметския пост. Председател на БСП Видин, пък Пламен Трифонов, заяви в сряда на тази сряда на конференция,
че издигат отново кандидатурата на сегашния кмет Герго Гергов за втори мандат и неговата кандидатура ще бъде евентуално одобрена. Податки на за това са широката подкрепа на основните партийни организации на повечето партийни организации на БСП в Видин. На 28-ми следващия месец, август. А сега казвам го всичко това, за да сте информирани за евентуалните кандидати, които ще ги видим на местния вод тази есен. И за да можете през октомври да направите своя информиран избор. По същите и подобни на досегашните ни събеседници теми ще разговаряме и с, както вече обявих в началото, с областния общински лидер на Атака, доктор Емил Лилов, който, както споменахме вече, пети мандат Видински общински съветник. Добре дошли още веднъж. Благодаря. Че тирадата беше много дълга, но бях длъжен да изброя досегашните ни гости за информация на нашите зрители. Така трябва да бъде. И така, да започнем от тук, доктор Лилов. Вие сте пети мандат, общински съветник. Как оценявате работата на местната власт през този мандат, който е най-близко до... Да, значи това, че съм пети мандат, ми дава една пък възможност да направя и по-спокойна и трезва оценка и на събитията в политическия живот, респективно дейността на местните органи на самоуправление, които се явяват Общински съвет, респективно и кметската администрация, която администрира дейността в общината, без особени емоции, без особени пристрастия. И искам да ви кажа, че се убедих, че тази дейност, политическа дейност, която рефлектира върху битието и живота на гражданите, е един дълъг период, през който има сериозна приемственост. Има неща, които са започнали през един мандат, минават в други мандат, продължават се от други екип. И, за съжаление, при нас се случи така, че много от кметовете, които бяха избрани, и общинските формати на общинските съвети, някакси не разбраха този момент, че има такава приемственост и да се върви напред, трябва да се стъпва върху здравото, доброто, да се отстраняват негативите. И обявиха много от тях, че от нас започва историята, ние правиме ново, спираме старото и така нататък. За да не съм голословен, ще дам два примера. Например, изграждането на така наречения воден цикъл и на депото за битови отпадъци започна от мандата на предишния кмет и завърши през този. Тъй, че това, че е имало някакво неблагополучие сега или че то е станало, не зависи от настоящия мандат, кмет, общински съвет, зависи от това, че предишния общински съвет, предишния кмет се е постарал, успял и така нататък. Което не е лошо. Да. Аз го давам като подкрепа на фаза. В край на кращата кметовете и управата местната като цяло се сменя, но не се сменят приоритетите и хората. Не, хората не се сменят. Хората си остават същите. Тъй, че искам да кажа, че тази приемственост трябва да съществува. Трябва да става едно нормално цивилизовано сдаване или предаване на властта от предишния кмет на следващия, ако се избере нов, където се описват нещата свършени, нещата предстоящи, нещата запланувани и така нататък, за да може, нали, като се отиде пред съответните институции се кандидатства, да не стане така, че да кандидатстваш за нещо, което вече е станало или е направено и да олекнеш, да кажа, тези хора нямат комуникация помежду си. Това е от една страна. От друга страна, кадрово е много важно да се запазват кадрите, да се поддържа една постоянност на едно ядро от хора, участващи по-продължително време, защото... Говорите за професионалисти. Професионалисти, в отделните сфери. В отделните сфери, в общински съвет специално
и в общината, за да може да има едно предаване на щафетата. Защото тя, губейки се връзката, новите не се ориентират. И сега минавам към вашия въпрос за оценката. За оценката. Значи, тук имаше няколко предпоставки, които пречиха на този естествен процес да се развива нормално. Това е първо, че кмета е ново лице, за първи път влиза в длъжност. Мнозинството Общинския съвет са също нови лица. За първи път влиза в Общинския съвет. Освен това, знаете, че половината от мандата ние изкарахме без кмет почти, тъй като той беше отстранен и имаше заместник кмет. Който пък заместник кмет изпълнява длъжността кмет, той също се яви ново лице. И той също прие щафетата, без, разбира се, да му е предадено така, както би трябвало да бъде всичките тези проблеми. А отделно, общинските съветници, много от тях, дойдоха, гласуваха и реално нищо не допринесаха за това да се създаде една наистина дискусионно работна атмосфера, в която да излязат на лице най-добрите идеи и най-полезните идеи за населението на града. Това стана, защото вие си спомняте, тъй като следите много внимателно политическия живот, в началото на мандата се подписа една харта за управление на града. Там няма вашия подпис, нали? Да, там няма моя подпис и то не може да бъде там моя подпис, защото тази харта не е на стабилна основа. Тя не... поради факта, че се получи така, че се направи една компилация, един сбор от десни възгледи и леви възгледи за управление на една община. Като подходите при решаването на въпросите при едните и при другите са различни. Например, там са подписа, както и групата на левицата, така и групата на десницата и десните партии, а ГЕРБ, което е пък основен партньор на десните партии, се оказа в така да се каже, изолация или айде да кажем, се явява като един вид опозиция. В тая група на опозицията се явихме и ние двамата, общински съветници от политическа партия Атака. И това, разбира се, донесе известни проблеми в нашата дейност, но това може би ще го кажем по-нататък, ако да. Е интересно за зрителите. Но все едно, значи, тази група от различни субекти, политически субекти, които са част от лявото, които са част от дясното, които стоят зад някаква програма, решението на която не е ясно как може да стане по един общ начин, доведе до това, че в работата на Общинския съвет решенията понякога се вземаха с консенсус, но нямаше яснотата кой носи отговорността за вземането на тези решения, тези политически сили как ги вземат, какъв е подходът за да ги вземат и защо ги вземат. И следствие на това виждаме ето сега и състоянието на община Видин в какво е то. Добре, вие говорите за преемственост в властта, при предаването на властта, при смяната на властта, което в повечето случаи е добре и така трябва да бъде. Не трябва да се започва деца вика от начало, от гола поляна и все едно, че от новата власт започва всичко от тая иба. Но пък в същото време аз съм омръзнал на зрителите на телевизия Видин да го повтарям непрекъснато, но ще си позволя да го кажа още веднъж, за да си направят съответните изводи. Нито един от досегашните кметове от 91 година, сам като започнем от Младен Каменов и свършим до бившия предишния кмет Румен Видов, не живеят във Видин. Да, това е печално като факт.
Това е печално. То е страшно показателно. Да си кмет на Видин един или два мандата и след това те е срам да живееш в този град, който ти си го управлявал 4 години. Така е. В името на хората, така е, които са те избрали. Така е. Така е. Значи това показва твоето отношение към... Ти си като един паразит, който се явява, взема и бяга. Аз имам усещането, че тези хора ги е срам да ходят по улицата на Видин. Не знам дали е така. Ами възможно е. Срам ги е да ходят. Възможно е. Значи човек би трябвало да има лицето и така спокойствието да се разхожда сред гражданите, да контактува с тях. Не вярвам да не идват от време на време във Видин. 100% идват, но... Но е факт. Факт е. И това показва и колко обичаш своя град. И, нали, и дали си работил за него. Много голям повод и тема за размишление. Да си продължим разговора. След като сравните този мандат с предишните, в които сте бил общински съветник и сте бил наясно, какво бихте добавили към всичко това? Значи пак, вече ако... да направим сравненията. Пак ако изходим от това, че трябва да има неприемственост, в различните мандати на различните кметове, значи ние наистина не трябва да сме хора на крайностите, да казваме да, тук всичко беше лошо, всичко беше малко хубаво. Във всички мандати и кметовете, и общинските съветници са се стремяли да постигнат нещо полезно, добро за града. Друг въпрос е дали са успяли, дали са имали помощта на централната власт, на местните общности и така нататък. И мога да ви кажа, че имаше изключително интересни и полезни и хубави за нашия град инициативи, които се приемаха, но за съжаление те не се реализираха. Аз слушах, вие изброихте вашите събеседници, те припомнят за някои такива минали събития, за европейския бизнес проект, за проекта в Майски лес. А пък аз ще ви припомня още един по-фрапантен, който пък видинчани веднага ще сетят за какво става въпрос. Така наречения нов театър. В един от мандатите аз поставих такова питане актуално към господин Видов. Какво става с новия театър? Там трябваше да има бизнес мол, не знам какво. Там излизаха едни общински съветници, биеха си в гърдите, късаха си ризите, как тук ще стане и какво стана? Додаха едни хорица, счупиха това, вземаха желязото, предадаха го, отидаха си го и там в центъра на града си е същия Борина, какъвто поляна беше по-рано. Една поляна. Е. 11 декара. 11 декара в сърцето на Видин, в старата част на Видин. Това е в Калето. При положение, че има закон за приватизация и след приватизационен надзор. И го питах, какво прави той? Той трябва да контролира. Изпълнен си този, който е взел този обект, намеренията, или да му го вземе. И да си го вземе общината. Защо общината не можеше да изчупи и да си предаде желязото? Защото там е правено по стари технологии. Сигурно тонове желязо са предаде. Много тонове. Да. И можеше общината да си напълни касичката, която е празна, с това желязо. Защо ще дойде някой от някъде да го направи това нещо. Тъй, и да придобие собствеността върху терена. И да придобие... Върху 11 декара и 800 квадратни метра, ако не се лъжа, близо 13 декара. Да, да. 12. Това пак го казвам с моята така теза, че трябва да има спомени и какво е правилно, и какво е мислено, и как са подготвени проектите, за да е ясно на къде е... Защото някои са сгрешени. Например, тук имаш един много хубав проект на по-предишното, да се направи съществуващия канал Атракцион. И определена група съветници скочиха от среща само и само, за да не се реализира и да се дискредитира кмета или вносещия го. Не приеха гласуването на една сума, която трябваше да се внесе от общината, за да отпочне този проект. И сега там си същия Бореняк. А това е едно чудесно място, което го няма никъде в България. Реално съществуваш ров на крепостна стена, който щеше да бъде атракция за нашите гости, туристи, които ние твърдиме, че сме туристически град, ще ги привличаме и така нататък. Искани са. Тъй, че виждаме, че
поради това, че няма тази приемственост, всеки следващ мандат някакси затъва в едно дремнотемие, в едни такива пошилки. Съжалявам, че го казвам малко жаргонно. Абе, ние направихме това, направихме онова, но реално разходете се по град Видин. И вижте какво случва. Той е в плачевно състояние. Разбити улици, разбита градина, тази градинка е рова, където беше. Направени тротоари с някакъв асфалт. Ето ще ви кажа, примерно пред мен имаш, пред моя блок, където живеех, имаше чудесен и отсреща тротоар от едни хубави базалтови плочи. Това се махна и сега се поставя един асфалт, който с дупки такива, който в скоро време сигурно ще... Тъй, че аз смятам, че настоящата общинска власт в лицето на Общински свет и Община Видин не отговори, меко казано, така по най-дипломатичен начин, на очакванията на видинските граждани. Те очакваха, защото имаше общо оценка, че предишното управление на предишния кмет не е било както се очаква от гражданите, че ще има ново, по-добро, но това нещо не се случи. Това мога да го кажа съвсем спокойно, в смисъл не съвсем спокойно, а съвсем така безпристрастно. Ние не успяхме, вярно е, че имаше много фактори, които ги изтъкнах, нали, че се прекъсна мандата, имаше много нови хора, имаше много дългове, дали са били много или малко, нали, каза се, че имаше много дългове. Обаче пък, ако ето тук носи при мен, бюджета за миналата година. Община Видин е имала 34 милиона и 641 хиляди лева бюджет. Това не е малка сума, от които местните приходи са 14 милиона. Значи видинският данъкоплатец, въпреки своето състояние, въпреки така трудностите, които има, си плаща данъците, 14 милиона са влезли. Ние не виждаме, и това е всяка, те са горе-долу, около тази сума са се движили. Това са през един доста дълъг период от време, са влизали толкова милиони. Ами, все пак, за тези пари града би трябвало да има много по-добър вид. Следователно, тук ролята не само на политиците, политическите партии, общински съвети, общината, но и на гражданството с неправителствени организации, с хората с активност гражданска е изключително важна, защото в предишното ви предаване се започна един такъв дебат относно тези проекти, които се предлагат за реализиране през следващия програмен период до 20-та година. Аз първи поставих този въпрос, още когато го прочетах, че ние сме в десятката на общините, които се инвестират с средства от европейските фондове. Тогава ми отговориха, че няма готовност, ще се даде по-нататък. И сега виждаме какви проекти се предлагат. Обаче, все пак, нали, едно семейство, като седне в къщи и почва да си прехвърля какви приоритети има, няма си купи първо, да кажем, яхта, а да няма покрив над главата. Или бойлер. Или бойлер, или печка. Ами ще започне си купи печка, бойлер, ще си направи реновация, ще си прозорците смени, изолация и накрая ще си купи яхтата. Значи ние дълго време тук, те са дискутирали тези теми, разбира се, но във времето са се размили, понякога не са стигнали до гражданите. Имало и дълги дебати в предишни общински съвети, как да върви така, че градски облик да се промени към по-добро. И в тези дебати винаги се устоявало, че приоритет трябва да се даде за изграждане на различните квартали, стъпка по стъпка от една посока на града до другата посока. Защото сега, ето да кажем, тук се направи нещо много красиво, тук една хубава улица, там една хубава улица, обаче между тях дупки и кърпежи. И то не се усеща, че има и някаква
Па хубаво се направи един квартал с между блоковете пространства, с улиците, с отводняването, с всичко и да се знае, че тук е приключило и че никой няма право да купае без изричното разрешение на кмета. Нека кмета, как така? Значи това са дадени пари, влиза там някой с едно багерче, купае, слага отгоре баластри, ти хоп, скачаш в една дупка, чупиш си колата. Ето тук, ако се разходим и в съседство, доскоро още трябваше до края на миналия месец да се приключили тези работи по водния цикъл. Гледам, че сега продължават асфалтирането на тези отрязъци. Хората, като няма така знаци, особено ако не си отвиден, скачаш в рува и си чупиш колата. Тъй, че тези неща не са толкова елементарни, както така в клишетата на политическите речи се изричат и представят. Те изискват една много спокойно, трезва разговор, дебат и решаване стъпка по стъпка, така че града наистина, нашия град е чудесен. Аз тук... Добре, господин доктор Лилов, но пък аз нямам право да давам оценка. Да, естествено, вие сте... Публично, а пък и не ми е работа. Но това, което казахте вие за приемствеността, започнало, два проекта са започнали в предишния мандат и са довършени в това, което няма нищо лошо, напротив, даже е добро. Но аз за други такива не се сещам. Не се сещам и какво може да продължи започнато от този мандат в следващия. Което най-малкото означава, че няма ясна визия, че мразя думата стратегия, какъв е този път, който трябва да, по който трябва да върви обновяването на Видин и на общината. Примерно, хващам се за това, което го казахте, да се започне от един крайен квартал и да се върви към другите квартали и така нататък и така нататък. Няма го това. Няма го. А това не е работа на хората, не е работа на избиратели. Това е работата на Общинския съвет, според мен. И основно не бъркам, на нали? Главният архитект с неговия екип, който да представи визията или вариантите. И Общински съвет да каже да, този вариант. Или Общинския съвет със своя капацитет, ако там има, разбира се, такива специалисти, архитекти, инженери и така нататък, или съответната, защото там има такава постоянна комисия, да възложи или на общината, или ако там няма капацитет, на независим експертна група, да изработи такъв проект. И такъв може да се изработи. Защото в край на краищата, нали, всичко, цялата тая история е за това хората да живеят по-добре, да се създаде добра среда. Това е смисъл на властта. Защо дават тези 14 милиона от джоба си? Нали? За да бъде хубав града, в който живеят. Защото тук става, ще добавя още нещо и една друга спекулация, която мен винаги ме е дразнила, като излизат разни кметове, кандидат-кметове, и други местни такива партийни величи и почват да се бият в гърдите, как като станат кметове, ще създадат работни места и така нататък. Значи те явно не са много добре в час с ролята на местната власт. Значи местната власт няма тази роля тя да създава. Тя е властта, която създава предпоставки за навлизане на бизнес, като създава добра комуникация, пътища, водоснабдяване, газификация, улеснява изграждането на пуповете, помага пред кандидатстване пред съответните институции, държавни и така нататък, на бизнеса. И тогава вече бизнес, усещайки на такава стабилност, идва и почва да работи. И дава работните места. Тук идват и казват, ние ще създадем... Аз не съм видял до сега някой от кметовете да е създал. Какви работни места е? Напротив. Това не е работа на кмета. И още повече, че общината е най-големия работодател. Община Видин е най-големия работодател в околността по други причини. Но какво създава време на заетост, имат от улицата и така нататък. Въпреки, че имало и такива дебати в някой, вече не си спомням, кога беше от общинските съвети, когато се търсеше един вид създаване на време на заетост чрез интеграция на нашите
приятели, за които понякога се говори добре, друго лошо, но все едно ние трябва да им помагаме. Това са ромите от квартал Нов път. Имаше такива проекти за оземляването им и за създаването на селскостопански дейности, които са отглеждане на животни, които общината на базата на своите територии и потенциал и собственост, и собственост да им даде възможността да работят. Дори тогава се бяхме постарали и им се раздаваше малки градинки. Защото всеки като си произвежда, то никой няма да бърка в градинката на друг. Нали? Айде да вземе един домат, примерно. Но, и това е също един начин за постигане на един баланс, защото в крайна краща човек, когато има, той няма да погледне към чуждото. Ще си обработва своето тъйче и върху този момент може да се мисли, защото това е вече, освен че към бизнеса, то по-скоро към социалния бизнес, социална политика. Задоволяване нуждите на най-бедното население. И мисля, че тук, ако общината през миналите мандат беше успяло да влезе в така нареченото ромско включване, нали, имаше такъв европейски проект, и там бяха използвани средствата на това включване и можеше да се кандидатства за изграждане. Тези хора без това отглеждат крави, коне, овце, там каквото, нали, свине. Значи можеше да се направи в района на Видин, тук, дори тогава при три мандата май беше, тази допанира комплексната опитна станция. Да. Там беше проектът да се създаде едно такова стопанство, където тези хора да ходят и да гледат животните там. Те работейки, първо ще получават заплата, второ ще получават храна и трето, от тази храна, от тези животни, можеха да се захранват и детските учебни заведения, и социално слабите, в кухнята за социално слаби, и лечебните заведения, с екологично произведена храна, която се знае и която ще бъде на минимални на себестоеността на производството. Тъй, че такива проекти е имало. Аз затова пак казвам, че е хубаво да се знае какво е ставало и да се вземат едни такива полезни. На времето ние бяхме направили тук една паралелна такава социална кухня към социалния патронаж, използвайки възможностите на местния бизнес. Бог да го прости, още беше жив на Коста Манолов, от рибарите, от хлебопроизводителите и те, което вече върви така към края, се даваше там или което изостава и се подготвяха храна и се храняха хората. Тъй, че има възможност, значи има много ниши неизползвани, които е необходимо да има малко повече воля, малко повече така социално мислене, защото общината наистина е нейната основна функция е тази. Тя трябва да обгрижва населението. И бедното население в това трябва да бъде подпомогнато. А като се спомняте една по една грешките и несвършеното, каква е вашата визия за следващия мандат за управлението на общината? Значи, на Видин и общината? Значи аз винаги съм твърдял, че Видин трябва да се отвори с своята даденост към съответните субекти, от които може да черпи полза, така да се каже, или да черпи възможност за развитие. И пак при два мандата се спомняте много добре, че във Видин изключително добре започна да функционира и имаше голямо бъдеще, така нареченото Дунавско бюро на Дунавската програма. Дунавските градове, сдружението на европейските дунавски градове, да? Беше в старата школа за цигулка там. Турската поща, да. Да. Там беше изградена, откри се, присъства. Значи, ние без да искаме, но съвсем нормално и съвсем географски и политически и менталитетно и всякакси принадлежим много към дунавските държави. И ние не ползваме... Това да показва историята. Да, ние не ползваме... Още преди освобождението. Винаги. Ние не ползваме тези блага и тези възможности, които това ни предлага. И ако ние
не се отворим, не създадем съответните механизми за кандидатстване, дали съвместно с нашите съседи от среща, вече мост е факт. Имаше един проект, знаете, този миналия период, който беше за подобряване на местния капацитет, където в здравеопазната имахме цяла една сесия, на която се постарахме нещо да направим, за съжаление, не знам докъде са стигнали нещата, но са дадени допирните точки на лечебните заведения от двете страни. Та, дали съвместно или отделно, но Видин трябва да се опита да ползва ресурса, защото това са държави с сериозна икономика, като се започне от Германия, Австрия, Чехия, Унгария, европейски страни и една Румъния дори. До нас има един голям град с сериозна промишленост. Значи ние можем да се кооперираме и да търсим развитие. Виждате, че друг шанс нямаме. Ние постепенно така върват нещата, че едни проекти се представят, едни бъдещи възможности се представят от национално ниво, но реално във Видин нищо не се случва. През тези 25 години или колко вече стават, нищо полезно, ползотворно, хубаво на нашия град не се е случило. И ние, както се казва, така, спасението на давещите е в ръцете на самите давещите. Това е, ние трябва сами да тръгнем и то да тръгнем с мисията, както разбрах, че преди известно време тук е идвала голяма група от германски от някои от федералните държави, да, които да... Значи, ето, това е пътя. Значи, аз приветствам... Това е бъдещето на Видин. Видин, чрез река Дунав може да се развива. За мен това му е пътя и това е бъдещето му. Другите неща са много хипотетични и нереалистични. И ще ви кажа защо. Защото аз мислих, че поне едно от тези правителства щеше да погледне сериозно към проекта, който вече е брадясал, така наречения тунел под Петрохан, но чух, че ще се прави тунел по Чипка. Е, на къде отива този тунел по Чипка? На къде ще ни води? Към Букурещ? Или към Киев? Към Молдова? Тунела под Петрохан ще ни води към Европа. Ще свърже. Аз ползвах един от виденчаните, ползвах железницата от Видин до Будапешт. Чудесна възможност. Качваш се вечерта, сутринта ставаш си в Будапешт. Тиваш, свършваш си работа, ако си бизнесмен, качваш се на влака и се връщаш. Ето, виждате, че ако пък съществува този тунел, значи бизнесът от Солун ще отиде до Будапешт с отрицателно време. Това е, и това е стратегическото значение на нашия град и това е бъдещето на нашия град. За съжаление, обаче, това не съществува заложено като проект в нашата държава. Нещо накратко и ви моля за един по-кратък отговор на нещо в страни от темата. Какво според вас е състоянието на областното здравеопазване? Питам ви като специалист, като експерт в тази сфера, а и като лекар. Преди всичко. Ами, значи, здравеопазването си е една тежка материя, един тежък проблем, който сега аз с две думи не мога да дам отговор, защото да. Изисква много сериозно да се разчепка, за да се представи. Провокирахте ме, защото в предварителни на разговор споменахте нещо под формата на огорчение. Е, огорчението, то беше, то не е толкова огорчение, колкото е поради това, че не се ползва моите познания и възможности. Примерно, че аз не бях включен в комисията по здравеопазване. Което не знам дали беше някаква наказателна така акция, че не съм подписал хартата или не знам защо, но все едно това показва А в общинския съвет не се изпълня да има друг лекар? Има още един колега. Още един колега. Но за съжаление, комисията по здравеопазване се оглавява от един уважаван специалист по куклено дело. Директора на куклен театър. Тя е перфектен специалист, чудесен, който в тая сфера на културата би била много полезна, отколкото да е председател на комисията по здравеопазване. Но ето така се реши. Такива са нещата. И въпреки всичко,
ние успяхме да направим и нещо. Това с настоящия областен управител, още от миналия мандат, така бяхме, той беше в нашата комисия по здравеопазване, тогава успяхме да изработиме една концепция за промяна в общинското здравеопазване, респективно бившата поликлиника, ДКЦ номер 1. При едни много разгорещени дебати, които се състояха при кмета и на което, при настоящия кмет Ярго Гергов, който разбира се това го прие нашите аргументи, присъстваха специалисти, различни страни, архитекти и така нататък, успяхме да защитим тезата, че е необходима една пълна промяна и създаване на един истински здравен център. Не поликлиника, здравен център, по-скоро социално здравен център. И проведе се конкурс, започнаха се определени неща, за съжаление с колежката станаха едни неща, които са приятни, но все едно там се поставя едно начало, защото наистина гражданите в Видин се нуждаят от, поради демографската характеристика, се нуждаят и от повишени и улеснени здравни услуги, включително и от разкриване на така наречената от хората нощна аптека, или това е денонощна възможност за достъп до лекарствени средства. А това би могло си да направи само местната власт, защото той изисква и определени финансови ресурси за покриване на тези нощни часове, където заплащането е по-голямо. А в бившата поликлиника имаше аптека, значи тя може да се, тя е лицензирана, може да се направи, включително да се направят кабинети, които да дават неотложна помощ, както сега горещо, мине човек безплатно да му измерят кръвното. Има доброволно хора, пенсионирани лекари и фелшери, които нищо не ми пречат да мерят. Имаше на времето, спомняте си, пред кабинет, всеки, който искаше в болницата минаваш, мереш си кръвното. Тъй, че с малко повече така усилия могат да се направят някои неща и за местната общинско здравеопазване. Иначе здравеопазването е национален приоритет. То се движи от държавата. Знаете, ОРБ е Видин, МБАЛ Видин, Света Петка е с мажоритарна собственост на държавата. Там се направиха някои неща. Ние се опитахме чрез тези двустранни срещи с румънците да направим контакти, за да може МБАЛ да получи определени дейности, които нашите приятели и съседи от Калафат не можеха да осъществяват, като например хемодиализа, те да ходят чак до Крайово, което е много далече, тук им по-удобно. Нямаха специалисти, ортопеди, искаха наши специалисти да ходят да оперират и да обучават техните специалисти или да идват тук планово. Те пък имаха други лаборатория, които искаха да ни я дадат на базата на, защото тя да се разкрие, трябва да има определен брой население, а те нямат, а бяха готови, можеха да спечелят такъв проект. Тъй, че правят се неща, които са тясно специализирани и ако наистина и местната власт сложи едно рамо и застане за тези неща и наистина се ръководи от хора, които разбират материята, защото това между да си добър лекар и добър менеджер с лекар. Са две различни неща. Много различни неща. Значи, коренно различни неща, тъй като при втората си иска дългосрочен поглед и анализ на случващите се процеси. Разбрах ви. Да поговорим за политик. Разбира се, то всичко е политик. Ориентира, да. Но в този по-чисти вид ориентирана към местните избори. Каква кондиция е областната структура на Атака в момента и какви са плановете за участие на местните избори във Видин, да, а и в останалите 10 общини? Значи в област Видин нещата, смея да кажа, като политическа сила са добри. Ние сме на всички избори, имаме една постоянно представяне и сме на 8 позиция в страната, като процент. Включително и на предишните местни избори, ние сме на 8-ма позиция, като имаме двама общински съветника. По трима имат само Добрич и Стара Загора. Другите са по един, а има
около 10 града, като Благоевград, Търново, Кърджали, Кюстендил, Ловеч, Пазарджик, Разград, Смолен, Търговище, които нямат нито един. Тъй, че ние с нашите двама общински съветника сме така чудесно представили се на местната власт, в смисъл припознати като хора, които могат да помогнат на местните проблеми на хората. И на базата на това, стъпвайки, ние градим и стратегията за бъдещето участие. Пропуснах обаче да добавя, че освен във Видин, ние имаме двама общински съветници в община Ново село, която селска община, знаете, но там имаме двама, които са в коалиционна форма, явили се. Та нашата така амбиция ние да затвърдим и евентуално да подобрим нашите резултати. Това е напълно възможно, защото аз смятам, че все пак хората, сблъсквайки се с проблематиката на битието си, понякога отрезвяват и емоционалните гласувания, емоционалния вод малко тива на заден план. Защото в край на краща човек трябва да избере този, който ще му свърши работа. Никой не отива при фризьора, шивача или майстора на кола, защото му е симпатичен, защото ще му прави тези неща. Тъй, че мисля, че ние сега сме в едно добро организационно състояние. Нашите членове са същите, дори се увеличават. Така има допълнителни заявления за членове, но имаме и много симпатизанти. Ние не разчитаме само на членовете. Симпатизанти, които при срещите одобряват нашата дейност. И мисля, че на изборите, които са след 2 месеца, ще се представим достойно. А самостоятелно или в какъв друг възможен коалиционен формат ще участва в отделните общини Атака на предстоящите избори? Да. Питам ви, защото знам, че обикновено Атака участва самостоятелно. Сама. Ами да, реално само тук в Ново село направихме коалиционен формат и то беше сполучлив. Тъй, че ние имаме опита и на коалиционна политика, имаме опита и на самостоятелно явяване. Защото те са местни избори и са много по-различни от парламентарните по отношение на създаване на такива коалиции. Такива коалиции. Значи в момента водим разговори с политически партии и коалиции, които проявяват интерес към нас, като към политическа партия с един твърд електорат, който може да реши, да кажем, избора в определена община. Водим такива разговори. Тези разговори ще се предават в националното ръководство като възможни варианти и очакваме решението на националното ръководство за формата, защото аз не се страхувам, че поема отговорност, но така е редно да се прецени и от трети по-нейтрален арбитър, къде са плюсовете, къде са минусите и да се даде съответно карбанш за участие. В община Видин най-вероятно ще участваме самостоятелно. В другите общини има възможност и за коалиционен формат и то с политически сили, с които можем да се коалираме. А с кого не бихте се... Не можете да се коалирате. С кого? Значи, то е ясно. Основно с ДПС като политическа сила, която наш основен опонент. Не можем да се коалираме. С Патриотичен фронт, който изявява определени така негативни послания и е определен за бащинство върху Атака като идея. Там с този другия на Корман Исмилов, не си спомням как е формацията. Да. Иначе другите политически партии нямат политическа платформа, която категорично да направи така, че ние да не можем, тъй като това са партии с насоченост за развитие на българската идентичност, тъй, че практически би могло да се получи подкрепа и към всяка една от тях. Разбира се, пак казвам,
това е със санкция на нашето национално ръководство, защото все пак политиката си е национална. Ние в момента обаче изтъкваме местните нюанси, за да покажем, че ако направим един такъв тип взаимодействие, бихме могли да постигнем добри резултати, които да бъдат модел и за по-високо ниво. Отиваме към края на предаването. Вие казахте за присъствието на Атака в местната власт в 11-те видински общини и за нагласите си да разширите влиянието си след тези избори. Нещо да добавите към това? Ами... Къде са ви най-силни хората? Значи, за сега все още сме в работен вариант сме. Да. И така не бих искал да... Защото все едно излизаме от кухнята, да ти казва. То не се излиза на сцената без да си направил добра предварителна тренировка или така подготовка. Тъй, че значи имаме силни позиции и в Ново село, и в Кула, и в Белоградчик, и в Ружинци дори имаме силни позиции. Значи там имам също много добри резултати. Почти навсякъде ние имаме една постоянна така постоянен процент при участието. Най-висок, разбира се, е във Видин, но за съжаление там са малки общини и те са на малък брой хора, малък процент, малък да. И абсолютната бройка. Но ще преценяваме и то това ще стане в рамките тук на този до средата на следващия месец, защото наистина изборите чукат, а пък ние не работим самоцелно задължително да присъстваме, защото само трябва да имаме представител. Значи, моята идея е да представим качествени хора, които да бъдат използвани в местното самоуправление. Защото наистина централната власт и централна, тя е доста абстрактно отделена от местното население. Но местният управленец със своите действия може да не са и големи ползи, може да не са и големи вреди и пакости за население. И последен въпрос. Ще се кандидатира ли доктор Емил Илов за кмет на Видин? Значи, на този въпрос аз трудно мога да отговоря, защото при нас има един такъв елемент на представяне, обсъждане и утвърждаване от централното ръководство, като много често централното ръководство инициира местните кандидати, които са. Сега знаете, че аз бях номиниран за европейски тъй, че смятам, че имам необходимия авторитет и доверие, но все пак не бих могъл да кажа категорично и предварително. И не е редно. И не е редно, защото в крайна краища, нали, представете си, че стане нещо друго. Разбира се. Ще стане така подвеждане, гражданите са слушали и ще кажат, той каза, че това пък сега нещо... Но все едно, това, пак искам да кажа, това не е само цел. Аз смятам, че ние трябва да направим така, че да се избере най-добрия, най-способния, най-подготвения за този пост. Защото, наблягам на това, кметската власт е много голяма отговорност, голяма тежест. Много труден баланс, особено в създадената обстановка, но пък и с тези 34 милиона, които има общината, мисля, че добро ръководство, с добри експерти, може да постигне и добри резултати. Много ви благодаря за този разговор. И аз благодаря и желая на виденчани здраве, повече оптимизъм и желание за напред. Нека негативните емоции и така потиснатостта и недоверието да отстъпат на заден план и да се гледа по-оптимистично. Много ви благодаря още веднъж. Уважаеми зрители на телевизия Видин, вие бяхте с предното издание на преданието Пресечна точка, чието повторение можете да гледате утре от 12.30 часа, а пълният му видеозапис ще бъде качен малко по-късно в сайта 44paralel.com.
Очаквайте ни следващата седмица в 9 часа и 15 минути в четвъртък в ефира на телевизия Видин. Сигнали и предложения пращайте на електронната поща, придружен с телефонен номер, актуален, за обратна връзка. Сега ви желая по-прохладна вечер и, както казва нашия събеседник, малко повече надежда и вяра, че утре ден ще бъде по-хубав от днешния. Лека вечер!